Внимателно там. Лъво е най-смелия. Докъде стигна? Най-голи. Ще успееш ли? Внимавай там, това да ни падне като стъпнеш. Хубаво крака навътре, така, давай. Внимателно. Става ли? Не става работа. Става. От нейна смелия. За те възета. Браво, бе, давай. Давай нагоре, давай. Давай, можеш. Хайде. Точно така, стъпи там, браво. Опа! Браво, давай. Не става ли работата? Не Айде, ще ти помогна, давай. Аз мога. Давай тогава да видя как можеш, айде. А така? Успокой се. Докато стана. Как не става лед? Стана работата. Давай. Сега стана. Хайде, ето си, давай. Тук. Хайде, давай. Набирай се нагоре, давай. Гледай къде стъпвай сега. Хайде, давай нагоре, набирай, хвани се някъде здраво. По-нагоре. Скачай, изведнъж, дръпни се, айде. Давай. Браво. И пак тук какъв. Браво. Чакай сега. Стой. Внимателно стой там. Кой има тръни? Запреми. Хайде, давай. Въбе си един тън. Високо ли сме? Да, виж. Сега да продължавам. Давай внимателно. Продължава. Тук може да паднеш насам мини. Хоп, насам. Айде нагоре, давай. Давай, Лъвчо. Много интересно камъче, да, давай го. Абе. Ма тук няма някоя кола. Двай. Стават ли? Става ли? Ето става тази лаута. Става. Внимай някой камък да не са търкули. Да паднеш надолу. Проверявай ги. Чакай. Големи ли камъни? Големи ли? Хайде, давай по пътеката. Големи камъни. Сега ще видим, ще намерим някоя голяма скала. Давай. Аз съм най-смелия лъв. Най-смелия лъв, да.
Това прилича лев.